Госпожо председател, очаквах да подложите на гласуване и процедурното предложение, което направих от името на парламентарната група на ДПС. Ако сметнете за необходимо, може да го възприемете и като предложение адхок, с което допълваме и процедурните правила за избор. Това е част от прозрачността на този избор. Струва ми се, че той е невъзможен без идеята за екипа, с който ще работи бъдещия управител. В противен случай поемате тежка отговорност, имате си мнозинство да си го изберете и респективно да носите отговорности за всичките му действия. Благодаря за вниманието. Моля да подложите на